На 1 януари 2024 година ваучерите за храна на Tombow България стават електронни. Ние ще се погрижим вашият дигитален преход да бъде максимално лесен, чрез онлайн платформа за улеснени поръчки, с достъп до платформата 24/7. Бързо зареждане на ваучерите по картите и двуезично меню на български и английски език. А изцяло на ваше разположение за съдействие ще бъде нашият специализиран отдел „Работа с клиенти“. Електронните ваучери намаляват разходите за доставка, а картата може да получите с еднократна поръчка за период от 5 години. Картата ви се доставя максимално бързо, тъй като персонализацията й става в България. Вече не е необходим протокол за раздаване на ваучери, тъй като зарежданията по картите са достъпни в онлайн платформата ни. Готови ли сте за едно усъвършенствано потребителско преживяване? Tombow България, вашият партньор в дигитализацията.